така нататък. Продължават на меламове. Вие сте на зелената линия. Вие сте на зелената линия. После ще хванете синята линия. Повече заради откриване. Нещо чудо така. Последна станция. Моля пътниците да напуснат влака.
гарда внесло. Mm? Аз съм ти гарда внесло. Mm-hmm. Как това съм ти гард? Падаш в много. Thank you.
Не, си доста дивини с момичета. Вижу.
рецепти. Убедителни на арабик. Thank you.